За да намерим най-безопасно входа между двата ни листа на фасции, ще направим входа точно в горния ръб на нашия зигоматична кост. Така. Отново ще вземем канюла, ще вземем филър вече с средна или малка плътност, за да не предизвикваме притискане на съдове във всеки един случай и ще влизаме много нежно и бавно. Пациента не трябва да усеща болка. Може да има някакъв абсолютно минимален дискомфорт. Какво се усеща? Добре. Дискомфорт, минимален. Минимален. Когато канюлата е в правилното място, принципно тя върви доста лесно. Тоест нямаме големи пречки. В момента, когато попаднем в по-повърхностен слой, канюлата започва да се движи много сложно, което може дори да ви подскаже, че сме на неправилното място. Мални количества, екстра нежно, без натиск, без бързане, без каквито и да са груби движения, запълнихме до средата. Сега ще си направя още един вход. Отгоре, за да запълна и горната част, защото не искам да натискам и травмирам отдолу. Запълване на темпоралната област също допринася до повдигване на зоната долна челюст. Може да забележите как паралелно се случва промяната тук, докато работя тук. Запълване на темпорална област дава латерално придвижване на лице, т.е. преповдигва средна част назад и повдигва лице вертикално горе. Мисля, че това е видимо дори на този етап на работа.